скъпи приятели, тези, които гласувахте за еврокомисар Кунева, които гласувахте за мен, за НДСВ, за една истински европейска политика в България, благодаря ви. Няма да ви подведа и няма да ви разочаровам. Обещах ви да бъда вашият евродепутат, да се отчитам пред вас, да се срещам с вас и да предавам вашите успехи, радости, проблеми на целия Европейски парламент. Бъдете сигурни, че ще го направя. Гордея се с предоставената ми възможност да ви представлявам в Европа и съзнавам голямата отговорност. Ще работя за интересите на България, но също така разчитам и на вас и вашите мнения и препоръки като атестат за моята работа. Аз от своя страна оставам достъпна за вас и ви гарантирам, че гласът ви в Европа ще се чува. До нови срещи в Брюксел, в София, в Добрич, във Варна, навсякъде. Ще бъдем заедно в Европейския парламент, заедно в Европа.